Хан Тервел, спасителят на Европа. Хан Тервел, личен живот. Тервел е син на хан Аспарух. Той е от династията Дулу. Владее България от 700 до 721 година. Роден е и отгледан като езичник, подобно на дядо си хан Комрат, но по-късно вероятно е кръстен от византийското духовенство. Основната цел за кръщението била да се циментира политически и военен съюз с Източната Римска империя. Кръщението е бил най-сигурният начин за установяване на братски отношения с византийския император и за гарантиране на мира и търговските отношения. Но кръщението може и да е било условие за получаването на титлата Кесар, която е втората най-висока титла в Византия. Хан Тервел. Образование. Образованието на хан Тервел вероятно е било предимно на византийски хроники, които съдържат ограничена информация за личния живот, но за прабългарската аристокрация по това време е включвало военно обучение, управляване на държавата и дипломация. Хан Тервел. Целите през неговото владение. Основните цели на хан Тервел са териториално разширение и укрепване на суверенитета на българската държава, като за постигането им той използва комбинация от военна сила и дълновидна дипломация, най-вече чрез намеса във вътрешните работи на Византия и изключване на изгодни договори. Той основно ги постига с благодарение на братските си отношения с Византия и съюзите, особено първо с Юстиниан II, а след това с Лъв III по време на нашествието на арабите. Хан Тервел. Дейност. Хан Тервел управлява в началото на 8 век около 700 до 721 година и оставя трайна диря в историята както на българската държава, така и на цяла Европа. Дейността му е пример за дълновиден политик и способен военачалник, който успява да използва слабостите на Византийската империя в своя полза. Резултата от дейността на хан Тервел включват териториални разширения, предлагат областта Загоре, първата българска земя на юг от Стара планина, спасяването на християнска Европа, икономическа стабилност и международно признание като водеща сила не само на Балканите, но и в Европа. Точно така. Хан Тервел. Ролята в България и Европа. Хан Тервел е владетел с ключова роля в изграждането на средновековна България и Европа. Той изгражда основите на българската външна политика през 8 век, която с военна мощ и дипломатически усет успява да наложи България като незаобиколим фактор в региона. Неговият принос е не само национален, но и общоевропейски. Той също помага на цяла Европа по спасяването на християнската вяра с побеждаването на арабите край Константинопол. Неговото име оставя вписано сред най-видните владетели на Европа през средновековието. След като разгледаме различните дейности от живота му, можем да го опишем като мъдър в управлението. Управлението му осигурява мир и стабилност за България след първоначалните години на утвърждаване на държавата. Той е успял да укрепи позициите и на Балканите. Авторитет. Самият факт, че успял да получи безпрецедентната титла Кесар и да бъде приет на високо ниво в Константинопол, говори за силен личен авторитет и способност да налага волята си.
следващото, Госпожо. Това е чудесно, Майкъл. А, 675 година. Хан Тервил, син на хан Аспарух, е роден. Той е от династията Ду. Умира след управление от приблизително 21 години. Мерси, госпожо. това ли е? Свърши ли? Да, госпожо. Леле, ама много хубаво, Майкъл. Много ти благодаря. Леле, чудесно. А ти нали знаеш, че ти може да използваш Google Classroom? Трябва да ви покажа как да си правите, защото виждам, че обичаш да работиш с слайдове и наистина е много лесно. Може да се качват и снимки и така.